Един имейл. Един имейл ли Тук пишеш? трябва. И към кой ще вращаш този имейл? Един мой колеж. Колеж? Да. Колежка или колега? Колега. Колега, аха. Как се казва? Не знам. Не му помниш името? Да. А, му знаеш имейла, нали? Да. Добре, натискай да се изпраща. Тук трябва да тиснеш. И то какво става? Така, натискаш го. Виждам, че го натискаш. Браво. Но какво става? Я натисни е тук. Ще струва ми се, че е тук. Ако натиснеш, ще стане. Отиди по-нагоре. Да. О, по-надолу. Вижте се натиска. Браво. Какво става сега? Тук да тисна. Така, пиши нещо сега тук. Напиши имейла тук. Какво правиш, мамо? И работа ето. Ти какво ще мислиш? Не мога опучава умел. Трябва да тисне и тук е това голямо. Не снима, виждаш, че получиш имейл тук.